Приказен свят. Косе босе. Свило си косенцето гнездо и седнало да мъти яйчица. Но не щеш ли дошла кума лиса. Повъртяла се под дървото и почнала да се умилква. Косе босе, дай ми едно яйчице, че умирам от глад. Смилило се косенцето, дало яйчице. На другия ден лисицата пак дошла. Косе босе, дай ми едно яйчице, че лисичетата ми няма какво да ядат. Не могло косенцето да й откаже, дало й още едно яйчице. На третия ден лисицата пак дошла. Косе босе, дай ми едно яйчице, че пристигнаха мама и тате на гости и трябва да им направя чорбица. Нямам вече лиски яйчица. Едничко ми остана да си измътя пиленце. Не мога да ти го дам. Отвърнало косето. Така ли? Щом нямаш яйчица, тогава тебе ще изям. Ядосала се лисицата. Какво да прави косето? Дало й последното си яйчице и вече нямало какво да мъти. Заплакало косе босе. Минали няколко жени, които събирали съчки в гората и го попитали защо плаче. Как да не плача, като всяка сутрин идва лисицата и ми взима яйчицата. Изяде ги всичките, не можах да си измътя пиленца. А сега, като нямам вече какво да й дам, мене ще изяде. Рекло то. Тогава те му казали. Не плачи, косе босе. Ние имаме едно страшно куче. Ще го заровим ей тук, в шумата, под дървото. Като дойде лисицата, ти й кажи: нямам лиски яйчица, ами имам една кокошчица. Ей там лежи, скрита, в шумата. Нея вземи и всяка сутрин ще ти снася яйчица. Послушало ги косето. Дошла пак лисицата и се примолила. Косе босе, дай ми едно яйчице. А то отвърнало. Нямам лиски яйчица, ами имам една кокошчица. Ей там лежи скрита, в шумата. Нея вземи и всяка сутрин ще ти снася яйчица. Чула това лисицата, зарадвала се и отишла да разрови шумата. Че като изскочило оттам онова страшно куче, нахвърлило и се да я изяде. Хукнала тя през гората, а кучето тича след нея, ще я разкъса. Тя бяга, той я гони, тя бяга, той я гони. Като стигнала до хралупата си, лиса се шмугнала в дупката и се скрила. Тогава кучето седнало отвън да я чака. Подвила лиса крака и доволно продумала. Вие, краченца, как викахте, като ни гонеше кучето? Беш лиски да бягаме, беш лиски да бягаме. Обадили се краката й. Милите ми какини краченца, кака ще им купим нови бутушки. Ами вие, ръчици, как викахте, като ни гонеше кучето? Беш лиски да бягаме, беш лиски да бягаме. Отвърнали ръцете й. Милите ми какини ръчици, кака ще им купим нови гривнички. Ами вие, ученца, вие как викахте, като ни гонеше кучето? Беш лиски да бягаме, беш лиски да бягаме. Милите ми какини ученца, кака ще им купи очилца. А ти, опашко, ти как викаше? Дръж куче лиса за опашката, дръж куче лиса за опашката. Така ли? Я да те дам аз на кучето да те откъсне. Ядосала се лисицата и се заканила на опашката си, за да я сплаши. И като не знаела, че кучето бебне отвън, подала опашката си от хралупата. А кучето това и чакало. Захапало я здраво и задърпало с все сила. Тя тегли навътре, то тегли навън, тя тегли навътре, то тегли навън, измъкнало я най-подир от хралупата и я разкъсало. Така косе босе се избавило от лисицата. Край.